разбирам за какво се карате, парада барате. Биги, те такива мрени като моя хуй от Струма вади не кълве. Време ти да ме вземат по предаване. Надали, ебенги, кьораво са като елате в отбора ми. Обучавам изроди, бъркам опликчета, те това е мистери. Алчни чичковци, разработки какви сте калитковци. Политяги, миришите на митри, no entry, ще ви ходим бавно и ке носим бели китки. Бега стеля неки китки, да яще карантика, напратете се на плитки. Ремусите ич не са ви плитки, цъфнали маргаритки. Тука греба и ще играе братвата, един приятел ми я подари. Тафия, бачка гората трапер, оха.